Всички с тема и двете. Тракса се носи в едното. Ще карам нея, още не съм бил. Аз съм въобще не знам. Кажеш. Гелането. После, да. Аз мисля, че сме долу и му бях подготвил една интересна композиция. Пак ще се нагосиш, а и там долу съм нагосил аз някакви каравани. Долу ли това е моята приятелка? Раличка. Приятел ми е Раличка. Се наснимам момчето. Значи да ви кажа честно, от нас зависи. Просто трудно е организирането, особено в лятно време. Нещата не са много лесни. Мале. Що обрахте гората? Ей, правим го за снимки, бе, брат. Куми, добре. Иначе сте не виждат моделите. Иначе моделите не да видите. Ей, топа идея, бе, бе. Сериозно. Значи, общо взето, ситуацията е следната. Средната продължителност горе-долу на преминаване на едно трасе, според мен ще е някъде около, може би, час. И нещо, да колко много сме много. Като първото трасе може би ще почне. Това трасе се правят две обиколки. Значи слиза се надолу, последвайки маркерите, после идваме, връщаме се, завъртаме се и още един път доминаваме. И след което вече ще отидем надолу. Целта на днешното каране е всъщност да преценим как. Така или иначе има си спортсменство, с домек всеки може да помогне на всеки, но ако реши някой специално да си кара като отборно, важното при отборното каране на финала винаги да завършат двамата заедно. Дед се казва да не завърши един или други да не, защото иначе няма се брим, може да си изкара ако дефектира. И така. Пазете си моделите тук, като се минава отстрани, особено също и вас, има така по-хузли части и спазвайте някакво нормално разстояние един от друг. За да можете да се насладите. Ако много ви стане трудно някое трасе и пробвате няколко пъти не се получава, дайте шанс на човека след вас да тръгне и той да опита. Целта е да не правим много голямо струпване, но да може да преминава така групата. И който не успее да го мине, те сега ще изчака ред 2 и пак ще продължи, за да се движи. Ако някой има нужда, съответно другия може да му помогне. Внимавайте наистина за моделите и за вас самите и от тук на там вече каране. Това е. Нещо ти да кажеш. В принцип не очаквах Дамян да се появи от федерацията, но той сигурно ще дойде малко по-късно. И ще запиша резултатите директно. Палете тока, момчета. Айде! Айде! Кой ще кара да знам, кой е мигач да му дам да държи на мигач да стане. Аз. Тонка? Аз с колем. Айде. Сега, значи, между две точки. Вървете по другите и гледайте си моделите, защото си интересно. Вижте, много важно нещо. Точката настъпване ли? Много важно нещо за точките. Значи целта е да не настъпвате точките. Игра, да. Идеята е да се направи чиста игра, каране само по трасето. Който си запише за натисни точка, нека си ни бои на ум накрая да се ви каже. Имаме списък, имаме списък горе-долу да се знае. Една, две, три, да се казвам стъпани върти. Да не направим някакво конфиране накрая. Се пали се да направим. Седи колко. Бъде честна игра. Бъде наказателни точки. Значи, за обръщане няма проблеми. Гледайте да напипате моделите. Значи, ще отидем да напипате, да не се обръщате. Точка, ще обърнете. Трябва да обърнете. Еми, принцип, има ръптал. Е наказател. Това е едно като в живота, обръвам се като в живота. Не, бери, не си, така че металите ми чака газ, газ, да не си лично. Ако не мога, мога да си преместя на голямата. Какво сбираш? Мога. Но принцип, но идеята е да броим. Няма, не може. Не го слушай, да, че всичко се не го слушай. Айде, дави, дави, човека, да си си. А, да. Лесно защо да ми държа. Да, малко. То си е трудно, ще видите сега, като дойдете.
Вече настъпих една точка, защото не ме че не ги гледам просто. Имаш право да си го преместиш. Да, да. Не може да отжава. А, гледайте, да се възмите, да се виждате къде следваща врата, защото не си. Абсолютно идеално, значи някои слагат, обаче толкова силен, че чак като трябва да те обучуваш, да не ни следва. Сега организираме на Панчо. Панчо лятото заради карантината, и като не ходихме да караме, и пътек всичко беше обратно, защото парковете ги забраниха. И всичко беше обратно и сумата време не можа да се изчита. На това предполагаме сенка, тръвата никак не са, тъй да ставаме на пътчето. Добри телефон, бачка ли? Бачка снима там, че да ви заснема. Заснявай ли? Чакай само си направим. Веси! Да, да видя. Thank you.
Не, не може. Питам, гледам, че има. Аз да станеш да снима... Абсолютно, тук може да снима. Да, браво, браво, браво. Това друг път може да излиза. Тук натре се пускаш и от тук си няма. Аз бях си мали стонката с тези кинки, си направи една. Побързата процедура, искам най-долу. А? Полетях я се върви. Още предо търсето ти е мега. Айде, давай! Минус точки за Тони! Тони? Давай, емо лесо след него! Това си някакво тук, бе! Ето, не се брих! Давай, тук ти е преминаването и зад камерата и тръгваш надолу! Добре! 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 Браво, над камерата не я бутай, не я бутай! Добре бе, ти много хубаво, много прецизно каране, машинка. Тук нагоре и дясно, не? И дясно, да. Той е там, ще стигне голе при други. Нека да не се знаем. Не, не, не там, ще разрушиш трасето. Плавно да не кеме. Не, направи. Хикса. Наказателни точки. Това е гати техниката, не мога да повярвам какво прави. Леко там има табелка. Стоп. Добре, ти мина отдолу по вратата, избури. Става! Приема се, това ти е бонус време. Изпреварване се води. Е, що не кажа, че може? Ема, това е само на много труден етап. Добре. Яве. Сега сега възстановим всички загуби. Айде, дай още! А после връщам насам ли? Чакай, чакай се. Е, там където е връщам, над камерата. Телефона трябва. Аха. Скоп! Да, и да се завидам насам. Предницата му гледай, предници. Личко дали? Отворене? Мерси! Ние трябва да направим някакво разминаване добре. Добре, като ще взели някакъв момент, защото шурите ще дойдат много. Да, сега изпоредихме трябва да помете едните на карта. Да. Примерно от оранжевата на карта. Еха, това изкачване между другото ми е едно от любимите тези дни. Сега трябва да изчакаме малко. Дайте почивка малко. Да премине до оранжевия всичките и да продължим ние да минем следващия час. Това мощче кога се минава? Ей сега, е сега. Обаче трябва да премине тия. Да мине оранжевия на моста да спре и тогава да мина. Двер! Давай, давай Владко, ти си. Джиги, джиги, звета.
Добре, изчакайте да мине и оранжевия и задръжте другите. Там има две трасета. Отзад през вратата или отстрани на вратата. Любчо показва един и други вариант за минаване. Любчо, запасим се, трябва малко сляво. Що е малко по-широк, виж, като е малко носен. Синия, ще мине ли да правим ципче или да минавам аз? Не, дай, минавай ти. Йотата да минавате. Ама то, а ние точки не са ли оттам да се заходим? Може оттам. Не, може. Двата варианта, има два варианта на трасето. От отзад и отпред. Избираме си по-трудно или по-лесно? Да. Добре, и сега какво правим? Едното е горе долу. От тук трябва някой ти помогне. Ви се едно се изтегляш. Издърпай се. Издърпване се едно. Няма да те дърпа, ама някой трябва да те дръпне. Едната гума трябва да е на въжето. Тук това е мъчната, едната гума на въжето. Това е... Двете гуми ти минават на въжето, другите на това, затова сме го опънали. Ще видите колко перфектно се минава, гледай. Няма, той е много тежък. Той е една снимка да го прави. Не, изтеглете го, изтеглете го. Много ми е такова, че от всеки момент тази задната ще падне. Да. Падаше задната на всеки момент. Добре, ти си, уподнявай. Ама как трябва предната гума да не стъпи на въжето? Предната трябва да стъпи на въжето, другата да води по това. Е, така си добре пред. За една идея ти ясно. Ама ако искаш обаче ела от тук, защото аз ще тръгна и да не се катурна. Само тук ще приятно да се катурне. А от тук си извън това. Да. Оп, скачи си. Мисло, мога издърпаш от тригма. Ето си се мачи. Емка, браво, обаче, виж как ти помага през цялото време това, нали? Да, да, браво. Отдето ми добре, него няма как. Добре, и на три гуми. Да. А, това трябва да пушка. Добри, искаш да дойдеш тук, за да държиш количките, да не се обръщат. Вие може ли да пазите количките, ако тръгнете и тук? На дома. Точно съм на място. Да, да. Трябва да си помогнеш. Не, не, Николай, чакаме на мото. Сега ти трябва да мести. Сега ти трябва да мериш през дома. Там, дето, браво. Да, да, ти трябва да мериш. Чай, че не стане интересно. Тръгна да, бе. Дръж въжето, трябва да си всички гуми там, за да може. Това е правилно. Ще го публикуваме вече в това, да имаме основание тук на там до година. Честно, тук е добре, ми ние сме добре, добре, добре. Много бабо. Давай с другия завой, ще ми лежиш се такова. Другия, а? Ева да го гледаш от тук на въжето как се е качил. Там не може. Аз трябва да ви кажа, че го минах без. Директно влезах си и си го минах. Цялото. Сега тук, за да заходите по-правилно, сме го измислили да се заобиколее тази зона. Защото иначе кой както му удобно. Мене е радио по мърдове. Браво, бе, малки от зеркал, мина прикъска. Тук къде сме? На другия мост. Пали, преспали сме. Чакай, чакай, че аз следвам на долното трасе. Иначе на там сме, да. Полумощно, е? Да. А това въжете за какво? За едната гума там ли да е? Да. Да. Ти мога да минеш целия сигурно гума, защо? Ей, това е. Минаваш си. Това е голяма гума, няма как. Папа, падна ми и задната. Нищо, нищо, нищо. Предната дръжтящи и стегнеш. Е, браво. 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 Давай. Цел живот, вихто се е само мъжил. Да, да, да.
Трябва да хванеш предна си задна е тук да ги качиш на въжето. Максимално близо. Там ще го. А, така, от камъка се качва на въжето много удобно. Давай, води гумата да се качи на въжето. Не. Ще стъпиш. Не, аз не стъпа. Обръщам ли? Дръж. Прав. Минаваш е, това. Давай. Стана, бе. Ясно, бе. Карая под мост. Да, иначе обаче... Това по въжето ли се минава? Да. Долу, нека гледа на другия. Все пак си го минах, де. Минали го. Ники, чакам тази. Да, бе, обаче да се върши. Беше готово. Да, да. Това мост се разпаднал, бе. Аз съм широк за... Добре. Трябва малко по-широки да ги правите, за по-големи. А това мост да виждам много. Аз съм тук отдолу да спаднал. Добре ще продължа, се дай Не може. Няма. Можеш. Трябва да отидеш. Върни назад. Още назад. Пропусни го тогава това съоръжение. Не го пропусни цялото. Чакай да го мога. А, е от тук го чудим. Дръж го, разпъвай си. Глава така. Това е, вече влезе. Давай, ляв. Повече е ляв. Ляв, ляв. А, така ето, вече движиш го. Минаваш го. Отпадна ти гумата, иначе добре го мине. Не, не, чи го пак на въжето и продължи. Е, от тук, от тук. Ама да отпред си го гледай. Отпред го гледай, да. Чакай, аз ще го пазя тук отстрани. Само отпред го гледай и си го тук. Да, де съм? Дай ми най-аш, ще пазвам. Надолу точка. Знам как се получи това. Да, това не мога да го повторя в никакъв случай. Той е винаги отдолу. Той е винаги отдолу на модела при трудни участници. Мисля, той пада. Нашето фирма за останали, да? А? Да, да, аз не го видях. Ще ми беха дали ден от 5-7, а то цял ден не може да бъдем там. Някои бъдат от 5-7, защото ще бъдат шумни. И още по-добре. Ние отреща да го гледаш. Ебати яко. Ти го пази много там на мост. Мисля, виж къде е, просто ще мина.
Същата зрим. Разбира се. Чекаш ми надолу, си го пази. А не, пикаш караш, че го пазва тук. Добре. Интересно. Женци. Хайде, карайте нагоре, всички. А тук го взимаш това нещо? Не, тук, там горе. Там е, аз това се сложи и табелата на гръпи. Балансът ми се дига много. Вижте, важно е да се Най-ляво. Едно към едно човек. Едно към едно човек. А, и Марто ще стане шофьор от тебе, бе. Ей, чакай. Аз гледам тази гига и викам, шо ми тръгва, че за малко се обърна. Брат, ти не можеш да си представиш колко му е способен на него тия рекса. Що не може да гледаме го? И се оплаква, че такова. Ако искате, мога да направим едно такова слове, който си кара, който активно кара. Като има рожден ден и му трябва нещо, другите да му събираме преди да му вземе за кучета. И така на всеки, който има рожден ден. Съм сигурен, че ти е добра идеята. Ясно съм много сигурен, че ще ми дойде рождения ден, човек и... Кой е първи? Коста ти? Не, за Коста не. Той е само нека скъпина. Мога да мина преди две седмици, за това да... Не бе, ние ще му съберем. Или неговия идва. Ние ще му подпомогнем. Ще му съберем част от средствата. Дай нека ми някой друг опита. Обаче не... Не е първа такова. Да, мисля, защото се обръща, губиш баланса в един момент. Има е това да бъде така. А, това е добре. Това е добре. Браво с тая гума. Не го усети. Да. Колко съм карал по бялата, видяха тук е към мен. Това пред нека да си жил тези сте. Аха, ви знам тази. 6-6-2-3. Коста, пусти го. Ето тук записки да си виж как да го написам. Оста дистанционно те там. За кого да го оставаме? Трябва да го управлявам на това. Браво, машина. Това ще постави мойто. Мисля, че е пепло от 3. Кажете се, че зад кормилното е важно. Не е 6-6. Нали, Коста? Ами не знам да ти кажа, аз върта вулана сам. Какво беше? Не гледам. Не, гледам, гледам. Той само газа да. Нека пред много да го натиснем това. Не, няма тежест. Много пред да натиснем пред. Ти гледай какво става. Добре. Ето, и аз... Ето, и аз не потипам нищо. Добре, ще навие малко лев, айде! Малко лев, айде! Малко лев! Чакай, бе, през кърмбе! Ти ме трябва да ми изтеглиш! Е, аз съм тук, ето! Сега ще го бутна отзад, бе! Бутни го с това големото, айде! Не, бе, дай да изтеглиме, бе! Ай, оранжеви има голема ли, бе? Дай да вземе това. Не, ще ми разкупиш цялото боли. Верно, добре, айде, няма. Дай да му въже, бе. Вземете му ето въжето. Да, а, ето го въжето. А, ето тези въдите. Имат ли въже? Че съм го хванал въжето на това. Имаме, имаме. Стой, е, сега ще се дръпне. Не, на моста или гребни го някъде отзад, където падна. Не, ме това, те само да трябва да му спеш. Това е готвено с каналът. Ще трябва да закачи бързо. Какво имаш накрая на релсите на шасито? Не знам. Броня ли е там имаш? Имам броня да. За броната някакво. Я назад да видим как я пробира за... Това за мостово хвана. Виж, добри. Представи го за моста и аз така си мислих и обратно. Ама трябва да си направя дупка в боди, той ме дразни. Трябва една купа. Синото боди го изрязва с ножите, ще дразни дупката. Дръж спирачка. Не, ме, това е такъв само на газ кара, не без спирачка. Почваме. Вай, на мен само толкова ми трябва, браво. Ей, не имаше клипче тук, бе.
Има. Има ли? А, добре. Беше сложил капота. Да, да. Няма проблем. Не, може да си. Браво. Хайде. Я му дигних ми топсера на това. Еми, ето тук има две почки. Да, ето празен завой, да, давай. Ето на YouTube. Да, да, да. Давай напред. Кой е този модел? Косо, дай, косо ще. Давай. Опа. Снимка ще има ли? Работа. Няма кой. Давай му. Наляво според мен ти игра. Дай, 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 ще захапи. Добре. Ти му се позгидиш. Добре. Леко отпора съм, кое ще там се взима. Боже, имаш ли? Браво, е! Браво, е! Третия път, третия! Ей, майко, бе! Давай! Що е стане бързи някой? Да, от тук. Се наложи лебета. Тук е обратно. Върни, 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 много върни. Не, не, да върни. А, няма се. Не, да върни, няма се. Това е финиширал спешно за тия на кебапчета. Да. Само за смешно. Горното още веднъж на обратно трябва да се изкара. Три кресерки са реални. Ето, заповядай. Влади, благодаря ти. Точно по средата. Где е божето? На кардано пираш. Зад. Зад. А тук трябва повече ляв. Ти ще стъпиш гето. Добре, добре. Аз трябва да се пази обаче. Ох, майко! Просто ти трябва да пред малко лово и си готов. Аз съм отишъл много надясно. Ничи много усеклаш. Края. Добре, добре, добре. Браво, как си бихте. Много усилено си видео, харесва ми. Той амортисьорът и нещо подскача от това или той така скача. Това е серво. Серво на мотора ли бе? Серво на амортисьора, сам сам амортисьора ли бе, брат? Е, това е много кепно. Това е серво сейвър е дизвит. Не, симулира откачане. Жироскоп, когато го разплаща при всеко такова го прави, за да... За да те кепи с гърца, но ме кепи, какво прави това, бе? Това е по-рудници.